Здравейте хора, не искаш мачкаме някакви предмети от моята къща с моят приятел Криси. Той не иска да се покаже, защото не ни дават наши родители. Да. И такова, надявам се да ви хареса видеото, да лайкнете, да се абонирате на Криси канала и добре, да започваме. Първото нещо, което моят приятел ще смачка е топче. Другото нещо е мумбал. Другото е моя мумбал. Другото нещо е фигурка на Марио. Другото нещо е фигурка на Октопод. Другото нещо е куинска пачка. Другото нещо е черен маркер. Другото нещо е коледен химикал, защото имаме 3 химикала. Хора, вижте какво стана. Такова колелото щупи химикала, който не ми работи, ама не си струва. Другото нещо е химикал. Хора, и той химикал го щупихме, ама виждали съм, не знам. Май се вижда, да. Ето тук го щупихме. Да, пак и това не се струва. Другото нещо е химикал, зелен. Химикал, защото не го щупихме. Хубаво. Следващото е такова кръгъл прожектор за нея фенерчета. Следващото са салфетки. Следващото е Uno карта на PES Patrol. Следващото е лепило. Старо лепило. Следващото е бутилка Хабош Бабош. Хора, ако ви е харесало видеото на такова мачкане на неща, моля ви, лайкнете и се абонирайте за моя приятел Криси каналът. И да. И чао до скоро на следващото видео.